Добре дошли в Дубай, градът, в който всичко е Тук са най-високата сграда, най-луксозните хотели, изкуствени острови и пустиня, която изглежда като от филм. И разбира се, няма как да не започнем нашето приключение с символа на Дубай, а именно Бурж Халифа и танцуващите фонтани. Честно казано, думите ми не стигат да опиша тази гледка. Лично аз за първи път посещавам град с толкова много небостъргачи и наистина е неописуемо изживяване. Докато се наслаждавате на кадрите, ще ви разкажем малко предистория. Ние пътувахме до Дубай, тъй като оттам ни предстоеше да се качим на круиз, но имахме почти 4 дни да разгледаме града. Пристигнахме на летище Ал Мактум от София, като полетът ни беше около 5 часа, но времето мина наистина неусетно. Още при самото кацане се усеща, че това място е различно. Има модерно летище, мащабът е огромен, топлия въздух, който те посреща, като ние избрахме да се настаним в района Дейра. Това е по-традиционна част на града с по-автентично усещане, като до хотела взехме такси. Оставихме си багажа и веднага се насочихме към една от най-впечатляващите места, именно фонтаните пред Бурж Халифа. Шоуто е на всеки 30 минути, между 18 и 23 часа, като програмата всеки път е различна. Съветваме ви да отидете по-рано и да вземете място точно срещу Бурж Халифа, за да се насладите не само на танцуващите фонтани, но и на светлинното шоу върху самата кула. Това е комбинация от музика, светлини и наистина е магично. По отношение на цените, качването до 124 етаж на Бурж Халифа струва около 41 евро, а до 148 етаж около 57 евро. Като ви съветваме да си запазите билет предварително, тъй като може да няма свободни места в желаните от вас часове. В края на деня посетихме и Дубай Мол, който наистина е огромен и може да ви отнеме цял ден да го разгледате. Ние бяхме през декември месец и имаше наистина много намаления, като в мола дори имаше аквариум и ски писта. На следващия ден рано се запътихме към плаж Ал Мамзар, като там имахме входна такса от около 1 евро. Плажът беше изключително спокоен, с много палми, добре поддържан, фин и златист пясък, като плажът работи от 9 до 21 часа и е чудесно място, както за почивка, така и за разходка край брега. След обяд ни взеха от хотела за пустинно сафари, като си бяхме резервирали екскурзията предварително през Groupon, като цената беше около 32 евро на човек. Избрахме си VIP трансфер с джип, което направи преживяването ни още по-вълнуващо от самото начало. В пустинята ни очакваше истинско приключение, дрифт по дюните с мощен джип, което ни вдигна адреналина, имахме възможност да караме сандборд по златистите пясъчни хълмове. След това се отправихме към бедуински къмпинг, където ни очакваше вкусна вечеря. Като комплимент ни изрисуваха и ръцете с кана, което ни накара да се почувстваме още по-автентично. Вечерта продължи с впечатляваща шоу-програма, ориенталски танци, огнено шоу, светлинно представление. Всичко беше включено в цената, с изключение на алкохолните напитки. Цялата ни екскурзия продължи около 6 часа, като наистина успяхме да се потопим в атмосферата. На прибиране шофьорът отново се погрижи за нашия адреналин и прибирането ни беше доста екстремно. На следващия ден рано се отправихме към друго емблематично място в Дубай, а именно Miracle Garden. Световно известният парк работи от октомври до май месец и е най-голямата и пишна градина в света. Тук има над 45 милиона вида цъфтящи растения, като те са подредени в впечатляващи форми и композиции. Входът ни за градината беше около 23 евро, а разходката ни продължи около 4-5 часа. Всеки сезон в Miracle Garden изглежда различно, подредбата и фигурите от цветя се променят, което прави всяко посещение различно. Градината е опасана от пътеки с обща дължина над 4 км, като ние видяхме 10-метрови цветни пирамиди, водни басейни и красиви алеи с цветни арки. Наистина е невероятно, че градината е създадена само за 2 години върху място, което преди това е било безлюдна пустиня.
Не случайно и много хора я наричат осмото чудо на света. Сега ви оставяме да се насладите на красивите кадри. След обяд посетихме Global Village, като отново до там стигнахме с такси. Входната такса беше около 5 евро. Самият парк представлява умален модел на света и има павилиони от различни държави с типични продукти, магазини и ресторанти. На централната сцена се провеждат музикални и танцови представления, а вечер мястото оживява с множество светлини и атракции. В парка също така имаше и арена за дрифт шоу с коли и мотори. Билетът за него струваше допълнително около 5 евро и шоуто продължи около 30 минути. Определено си заслужаваше, тъй като беше много динамично и много впечатляващо. Ето, че дойде и последният ни ден в Дубай, като се отправихме към круизния терминал. Качихме се на Абра, това е типична дървена лодка, с която преминахме през канала. Цената беше под 1 евро, а лодката спираше на различни места по продължение на залива, което ни позволи да видим Дубай от една различна перспектива. След обяд се качихме на борда на MSC Bellissima, където започна и следващата част на нашето приключение. Надяваме се този влог да е бил полезен и вдъхновяващ за някой от вас. Ако имате допълнителни въпроси, може да ги напишете в коментари, а ние с радост ще споделим нашия опит. За да не пропускате следващите ни пътешествия, може да се абонирате за нашия канал. Благодарим ви!